Великият Дунав край Тутракан. Някои твърдят, че в тези води до ден днешен се срещат сомове човекоядци. Други казват, че на времето рибата от Тутраканския регион е стигала чак до парижките пазари. Според трети, местните майстори на лодки се славят като най-добрите още от античността. Точно от такива разкази се раждат легендите. Някои от тях са весели, други са сърцераздирателни. Срещат се правдоподобни легенди и такива, на които няма да повярва и най-наивната червеноперка. Ние нямаме претенции. Идваме тук, за да търсим всякакви легенди. Поправка. Истината е, че идваме тук, за да търсим един съвсем определен вид легенди. Започваме търсенето си от крайдунавския парк на град Тутракан. Не ни разбирайте погрешно. Не си правим илюзиите, че веднага ще открием някоя стара легенда, скрита някъде зад катерушките. Тук сме, за да намерим някой, който да ни насочи към най-подходящите за риболов на легенди места. Ето един човек. Извинете, господине. Случайно да знаете къде наоколо можем да намерим легенди? Да, знам. Приятел? Да. Ще бъдеш ли така добър да ни опътиш? Не, ще ме извинявате, ама сега тук съм си седнал да си гледам щуката. Не. Да, щуката е страхотна. И изобщо цялото място е много хубаво. Да знаеш кой го е направил? Естествено, че знам. Хората от община Тутракан с финансовата подкрепа на местна инициативна рибарска група Главиница, Тутракан, Сливо поле. Браво на тях! И аз така казвам, браво на тях. И все пак, смили се над нас, моля ти се. Покажи ни някоя легенда. Добре, хайде тогава да тръгваме. Много ти благодарим. Как ще се придвижим? Хубава работа. Сега вие сте тръгнали да търсите легенди, не знаете как да се придвижвате по легендарен начин. Добре, ще ви покажа. Готови ли сте? Внимание! Раз, два. Готово! Това беше наистина впечатляващо. Благодаря. Аз съм си такъв. И къде сме сега? Как така? Къде? Нали искахте нещо легендарно? Ето, доведох ви на едно легендарно място. Прочутата тутраканска лодкостоянка. Да. Много интересно. Когато известният политик, журналист и народен представител Димо Казасов е учител в Тутракан, той казва: във всички български или румънски пристанища на Дунав могат да се видят само по няколко лодки. А в Тутракан от единия до другия край на града се простира черна лента от двоостри рибарски лодки, плътна през ранна пролет и поразредена през летните месеци. Риболовът е изконен поминък на жителите на региона и днешните рибари продължават да тачат традициите, завещани им от поколенията. Традициите пазят и лодкарите. Историците твърдят, че местните лодки от край време са се славели като най-добрите по цялото българско поречие на Дунав. А и не само по българското. И още един исторически факт. В началото на 20 век в град Тутракан е имало 7 работилници за лодки, а повече от половината население се занимавало с лов на риба. С какво се е занимавала по-малката половина? С земеделие, естествено. Защото другото най-типично нещо за този район на България е Добруджанският чернозем. Според легендите, в него и на лъм да боднеш ще се разлисти. Съществува отдавнашен спор какви са старите граждани на Тутракан – рибари или земеделци. Рибарите са старите граждани на Тутракан, които са превърнали риболова в професия, с която се прехранват. Заради тях
Патронът на града е Свети Никола. Земеделците идват в Тутракан основно след 1940 година, когато множество българи се преселват от селата на Северна Добруджа в града. Дълго време двете групи не се женят помежду си и даже забавленията им са различни. Има земеделско хоро и рибарско хоро, в които се включват само представители от едната група. Но да се върнем на нашия приятел и рибарските легенди. Сега ще ни разкажеш ли някоя рибарска легенда? Не става. Защо? Аз не съм тук заради риболова. То половината туристи идват тук именно заради якия риболов, ама аз не го практикувам. Не ядеш риба? Ям риба, как да не ям? Направо съм като змей, когато ям риба и така. Само, че като съм пробвал да ловя риба, не ми се получава, защото се оказа, че рибата е малко по-умна от мене. Направо си е доста по-умна от мене. Направо съм все едно играя шах срещу Гари Каспаров и така ми се получава. И затова аз не съм тук заради риболова, аз съм заради културните забележителности. Това също е хубаво, но няма ли някакъв начин да съчетаем нещата? Кои неща? Легендите, културния туризъм и риболова. Разбира се, че има. Разбира се, че има как да ги съчетаем. Гледайте сега внимателно. 1, 2, 3. Хоп! Готово! Ето, легендарна културна забележителност за риболова. Това да не е прочутият музей на Дунавския риболов и лодкостроенето? Баш, точно той. Да влезем да разгледаме, Аз не искам да влизам. Аз съм влизал, разглеждал съм го тук и децата съм водил 2 пъти да го разглеждат. Всъщност и тъщата съм водил да види истинска моруна, не като не е. Каква моруна? Каква? Най-голямата моруна хващана тук. Влизайте, аз ще ви изчакам. Хайде. Добре. Музеят Дунавски риболов и лодкостроене е открит през 1974 година в Тутракан. Той е единствен по рода си не само в България, но и на целия Балкански полуостров. Освен това, музеят е един от 100 национални туристически обекта. В експозицията са представени не само историята и развитието на риболова по Дунав, но и биологичното разнообразие в българското поречие на реката. А това е рибарската област, в която ние дойдохме да търсим легенди. Като гледаме картата, явно имаме сериозни шансове. Казано накратко, уникалните експонати в музея на Дунавския риболов и лодкостроенето са подбрани така, че да привлекат вниманието на малки и големи, без изключение. Хареса ли ви? Супер беше. Има само един проблем. Какъв? Всичко вътре в музея е научни факти и история. Пък ние търсим легенди. Да, няма проблем. Сега ще ви заведа на мястото на една истинска легенда. Готови ли сте? 1, 2, 3. Опа! Харесва ви, нали? Честно казано е много хубаво. И ново. Да не би пак местната инициативна рибарска група да има нещо общо? Да, разбира се, ето там е табелата. Браво на тях. А легендата каква е? Легендата е, че миналото лято тук дойдохме с едни мои приятели и направихме една легендарна ваканция. Те ловиха риба, жените я приготвяха. А ти? Аз правих най-важното. Ядох. Ясно. Значи ти яде. Някакъв снисходителен тон усещам, приятеля, Че ти знаеш колко е важно това яденето, особено ако го е правил професионалист като мене. Аз съм от малък такъв. Като каза малък, защитената местност Блатото Малък Преславец не е ли някъде тук? Да, там отгоре. Хайде я покажа, хайде. Блатото Малък Преславец
е известно като царството на водните лилии и е обявено за защитена местност. То се намира на 4 км северно от село Малък Преславец, в непосредствена близост до река Дунав. Отстои на около 30 км от поддържан резерват Сребърна и служи за хранителна база на чапли, блестящи ибиси, лопатари, корморани и други гнездящи в резервата птици. Непознатата екзотична и необичайна природна среда прави мястото изключително подходящо за екотуризъм. Островите от водни лилии и големите концентрации на редки и застрашени от изчезване водолюбиви птици са малко познати на широката публика и представляват интерес както за ценителите, така и за начинаещите природолюбители. И да не забравяме, освен за тях, тук има идеални условия за любителите на риболова. Добро е, нали? Да, заслужава си да се види. Да. Добре, айде сега да се връщаме, че аз искам да си гледам щуката. Чакай, то още не си ни показал истинска легенда. А каква легенда искате? Нещо епично, нещо вълнуващо, нещо героично. Нещо героично? Добре, хайде сега. Раз, два. Ето, това е едно от най-героичните и най-вълнуващи места в цяла България. Мемориалният комплекс Военна гробница 1916 година. Да разказвам ли още? Не. Аз ще разкажа. Мемориален комплекс Военна гробница 1916 година е най-голямото военно гробище от войните за национално обединение на България. Комплексът е и един от 100 национални туристически обекта. По време на Междусъюзническата война Румъния напада България на 28 юни 1913 година и Добруджанската й армия окупира българските територии до линията Тутракан-Балчик. Следва първата национална катастрофа и Южна Добруджа е включена в пределите на кралство Румъния. През 1916 година българската армия тръгва на поход, за да си върне земите, на които първо е стъпил хан Аспарух. На 5 и 6 септември същата година генерал Панталей Киселов атакува и превзема румънските позиции. В битката загиват 8000 души. След края й, генерал Киселов заповядва всички загинали от двете страни на фронта да бъдат погребани заедно в братска могила. И до ден днешен, всяка година в първата неделя на месец септември, на военната гробница се провеждат възпоменателни тържества в памет на загиналите. Истината е, че всеки трябва да дойде тук поне веднъж в живота си. Да дойде, да види и да запомни. Да запомни, че войната не подбира дали си българин, турчин, германец или румънец. Пред подвига всички сме равни. Добре казано. Приятел, О, легендотърсачите! Къде ходите, бе? ами ние опитахме се сами да си намерим легенда. Какво стана? Ами, не ни се получи. Ама логично, защото не познавате спецификата на района. Ма спокойно. Сега ще ви заведа при едни местни, те ще ви ориентират. Готови ли сте? Да. Добре, обаче
този път се дръжте здрав, защото малко ще боли, да знаете. Внимание! 1, 2, 3. Какво ще кажете, а? Това е рибарската махала на град Тутракан. Уха, тук наистина е легендарно. Легендарно, сега ще ви разходя. Какви ги върши, бе? То тук всичко легендарно е на пешеходно разстояние, така че няма да пътуваме по легендарен начин, сега ще ви обяснявам. Ако погледнете натам, ще видите центърът за посетители. По-надолу е винарната и там е и къщата за гости. Нагоре може да видите казанът за варене на ракия. Надолу е фабриката за производство на лодки, а зад мен точно ще видите една истинска, реална рибарска къща на повече от 120 години. В нея и до ден днешен живеят истински рибари. Какво ще кажете? Рибарската махала в Тутракан е едно уникално по характера си място. Това е единственото рибарско селище в страната, което се е обособило естествено по поречието на голямата река. Намира се в североизточната част на Тутракан и е разположено по протежение на крайбрежната ивица. Рибарската махала е архитектурен резерват с 48 сгради, паметници на културата. За всички рибарски къщи е характерна липсата на двор. Рибарите не се занимавали с земеделие. Във всеки дом на източната стена имало икона на Свети Никола, под която мъждукало кандило всеки път, когато стопанинът бил за риба. Най-много детайли от бита и живота на местните рибари и майстори на лодки могат да се видят в Тутракански етнографски музей и в Дома на рибаря. Какво ще кажете? Честно ли? Мъжката? Със сигурност ще доведем семействата си тук за почивка през лятото. Браво. Нещо друго? Така и не стигнахме до легендите. Сега легендите. Виж сега, за този район тук, Тутракан, Главиница, Сливо поле, легендите за туристите са две. Едната е рибената чорба, другата е кайсиевата ракия. Супер! Ще щракнеш ли с пръсти да ни ги покажеш? То виж сега. Тая работа не става просто така с щракане на пръсти. Затова си трябва ноу-хау и то местен ноу-хау. Айде! Странният ни приятел с щуката се оказа прав. Автентичната рибена чорба е наистина легендарна. Можем само да съжаляваме, че камерата не запечатва аромати, защото тогава наистина щяхте да разберете за какво говорим. Колкото до кайсиевата ракия, за нейните легендарни достоинства няма да разказваме, защото пред екрана може да има и непълнолетни. Казано най-просто, елате и опитайте. А кой е царят на Дунав измежду рибите в българския фолклор? Моруната е господар на реката. Името й съдържа коренът мор и показва връзката със света на отвъдното. Сомът е най-сладката риба. Според фолклорната вяра има сомове човекоядци, което обяснявало защо сомът е най-вкусен. Шаранът е най-важната риба за българите. Названието означава белязан, шарен, поради това необикновен. Разделяме се с това приказно кътче на България, оставяйки неразказани още много истории. Като историята за плаващите мелници, които превръщали зърното в брашно, закотвени в сините води на Дунав. Историята за уникалната самобитност на местните хора и романтиката на крайречните алеи. Историята за... Впрочем, точно това е най-хубавото. Защото всеки, който дойде тук, си създава свои истории. А може би и свои легенди.
Доволни ли сте? Повече от доволни. Само че не гледаш ли вече щуката? Ти мене не ме мисли, аз ще отида да си гледам щуката, само първо да ва изпрати. И още нещо. Какво? Може ли накрая да чуем и една истинска традиционна дунавска легенда? Добре, айде от мен да мине. Следва легендата за дунавската царица. 1, 2, 3. Преди много години рибарите живеели в колиби на брега на реката. И в дългите зимни вечери те разказвали легендата за дунавската царица. Дунавската царица била приказно красива и живеела в прекрасен стъклен дворец на дъното, охраняван от огромни и страшни сомове. Царицата имала омагьосващ глас. С него тя примамвала младите рибари в царството си и те никога не се завръщали. От запленените младежи оставал единствено кръг от цветя на мястото, където те се спускали в мрачните й владения. И до ден днешен, щом рибарите видят цветя върху водата, те си спомнят за тежката си участ, за превратностите на любовта и за дунавската царица.